Сега много рязко ще превключим темата. Ще поговорим за астероида, който тази нощ премина покрай нашата планета. Добро утро казвам на доктор Филип Фратев. Здравейте. Ще я да кажа опасния астероид, но хубаво, че не казах опасния, нали? Да, хубаво. Вижте, аз искам да започна с едно важно уточнение, може би за вашите зрители. Вчера след обед излезе една такава информация от Българска академия на науките и разпространена във вашите всички телевизионни емисии, че фактически става въпрос за метеорит. Това е именно тяло, което пада, ще е паднало на Земята, докато ние говорим тук за астероид. Другия важен въпрос, който вълнува хората, кога е имало възможност да го наблюдават. Значи това вчера имаше възможност между 6 и 9 часа вечерта, след което обекта заляза. Добре ли се виждаше между 6 и 9? Аз не знам от България, защото ние не функционираме в момента като обсерватория, но към 9:30 започнахме да получаваме данни от нашите колеги в Германия, за което примерно бих могъл да разкажа. Въпросът, който вълнува по принцип хората, ми го задават най-често, това е също едно противоречие от тази информация, дали астероидът ще бъде видим днес, утре и така нататък. Астероидът прекрасно ще се вижда от територията на България днеска между 9 и 2 часа през нощта. Той ще може да бъде наблюдаван с малки телескопи, между 8 и 10 см, да заснете с обикновен фотоапарат, което е една много хубава възможност за учениците, кръжочниците в бившите народни астрономически обсерватории. Но не само за всички хора, които обичат да могат да наблюдават това, все пак действително рядко тая вечер от 9 до 2 всички по балконите с телескопи? Да. Добре. Колко е голям този астероид всъщност? Какво е съдържанието му? Каква е структурата? Астероидът е голям, около 400 метра в диаметър. Това много ли е? Работи се непрекъснато. Днеска късно също вечерта, защото в момента в щатите е нощ. Наблюдението в момента продължават. Има някакво известно отклонение в орбитата. Първите данни показват, но то се дължи по-скоро на факта, че Центъра за малки тела към Международния астрономически съюз не е апдейтнал, да го кажем. Просто все още орбитите не е включил въпросните радарни наблюдения. Ама те да вземат да ги апдейтнат тия техники, че да не стане грешка? Предполагам, че между 10 и 12 часа наше време няма да стане грешка. Важното в случая е, че този астероид е бил наблюдаван само един месец, от декември до януари 2006 година. И благодарение на огромните усилия на тези 4 американски проекта, които са финансирани от нас и американската армия, реално той бива преоткрит и благодарение на това ние в момента имаме някаква орбита. Може да говорим, че преминава на 384 000 км, примерно Земята и така нататък. Това достатъчно далеч ли е от мен? В случая да, абсолютно достатъчно далече. Никакъв начин той премина в момента в 9:15 ще премина в близост до Луната, на около 140 000 км, но не застрашава. Просто искам да обърна внимание на това. Но ако не беше наблюдаван през 2010 година, просто беше изгубен, така се стякоха нещата, че ние в България имахме първи уникалната възможност да го наблюдаваме, защото само часове преди това той беше много слаб. Което означава, че в Западна Европа и в Щатите, след нас, т.е. когато вече яркостта се повиши, ако беше чак тогава прихванат и нямахме тази точна орбита, нямаше абсолютно никакъв шанс да се реагира. Той може да се окаже опасен, но НАСА нямаше да има и възможност да предупреди за някаква опасност. Така че действително наблюдението на тези обекти е много важна тема. Гледал ли сте филм Армагедон? Да, любим ми. На мен ми е любим. Обаче се питам, това наистина ли е научна фантастика или някой ден това наистина може да се случи? Защо не е научна фантастика? Аз не искам само да споменавам за астероидите, за динозаврите преди 60 милиона години. Факт е, че Американският конгрес зададе задача на НАСА, там и армията, да се финансира, да се открият всички такива астероиди, 90% от астероидите убийци, това, което и се случва тази година, в края на тази година, началото на другата, те ги откриха вече, означава, че действително такава опасност има реална. Множество астероиди са падени на Земята, някои се причинява по-големи, други по-малки щети. Да. Доколко прецизна е техниката, с която, извинявайте израза, но човечеството в момента разполага, да можем прецизно да изчислим един такъв евентуален хипотетичен сблъсък или липсата на сблъсък? В момента разполагаме с много прецизна техника.
Просто са нужни повече на брой наблюдения, нужни са някакво финансиране и повече на брой именно наблюдения. Американците работи с космически телескоп, има за целта, има нов огромен проект и така нататък. Да не влизам. Само на финала да ви питам за имената, защото астероида, за който говорим през последните минути, се казва 2005 YU-55. Кой го кръсти по този грозен начин? Значи не е грозен, просто това е научен начин. Впоследствие даже той ще бъде примерно 1103 и така нататък. И чак тогава, примерно както ние сега ще кръстим астероид след Ботев и Левски на Аспарух, фактически ще му се даде име. Това е просто означение, че откри през 2005 година YU с обозначение на седмица, съответно месец и 55 астероид в някоя от тези седмици. Но ето вие пък кръщавате астероидите на Ботев и Левски на Аспарух. Ние по същия начин сме минали. Примерно Ботев беше 2009, Жи-Куп. Добре, не ми казвайте, по-добре да не знам. Преди да стигнем до този цикъл, ние не крещаваме, предлагаме международни. Добре, доктор Фратев, хем ме успокоихте, хем не, но такива са новините от Космос.